Окей. Нещо си внуших тук да направя един влог. Да поговоря за някои работи, дето му вълнуват. Най-вече за матрицата и за изкуствената отвратителна система, в която живеем. Матрицата или системата, в която живеем, носи неограничени количества тревожност и депресия на хората. Поради много причини. Една от причините е, че като си замесен в матрицата, самият ти живот не зависи от тебе. Какво имам на предвид? Всякакви щураци определят бъдещето ти. Дори най-големият тапунгер до някъде определя бъдещето ти. За да разберете какво имам на предвид, ще дам малко пояснение. Примерно една глупа куковица, която поради някаква причина се е депресирала или станала неуспешна в този фалшив строй, примерно ще се надруса с наркотици. Тук говорим на теория само. Ще се надруса с наркотици, понеже е нещастен. Ще вземе колата и ще почне да задава и на газ. И ти ще се караш нормално, въобще не подозирайки за каква опасност да грози. И тази глупа куковица може да се врежи в тебе и да те убие. Случвало се е много пъти, между другото, на много хора. И колко ужасно е това. Примерно, и той, което повечето не осъзнават, е, че сме свързани и живота на един, от живота на един зависи и твоя собствен живот. Зато е добре всички да са окей. Когато помагаме на един човек, всъщност помагаме на себе си. Макар и косвено. Не знам стана ли ви ясно кой имам предвид, ама малко не съм спал и не мога да го обясня по-добре. На практика всички хора идваме от един източник. Същността ни долу-горе е една и съща. И е добре да си помагаме, а не да играем на приебит другарче. Защото когато приебаваме другарчето си, всъщност ебаваме и себе си. Обаче това е много сложно за разбиране и масите не го разбират. Да, матрицата е ужасна. И почти нищо не може да се направи срещу нея. Едно от нещата, които може да се направи, по-будните хора да се обединяват и да заживяват в някакви си техни малки общества, мини общества, на някакви диви места и да не се разправят с глупости. Да са си самодостатъчни. Да се произвеждат манджа и каквото им трябва и да нямат нужда от допълнителна матрица да ги управлява. Хиляди години хората са живели по този начин. Според мен е по-добре, отколкото да се оставиш в ръцете на матрицата да определя живота ти. И тя матрицата тъй или иначе ще продължи да се съществува. Дори да си в мини общество, ако загазиш, винаги може да се добереш до първа помощ в матрицата. Винаги може да отидеш в големия град и да отидеш в болницата. Чак толкова за един ремонт, че имаш пари. Ако трябваше да размениш манджа или някакви ресурси или там неща, които си засадил, посадил и т.н. срещу пари,
просто за да имаш принужда да бъдеш поправен с съвременна технология и после пак мога да се върнеш да се живееш в мини обществото си. Иначе не виждам какво мога да се направи. Другото е да се правят разни революции, да се събаря целият строй, обаче за да се случи и нещо, трябва масово пробуждане на много хора, което е невъзможно. За начало по-будните могат да започнат тяхната си борба. Аз не вярвам в глобалното събуждане на хората, защото масите са много глупави и спят. Поглупени са от медии, от технологии, от такива работи, почти за тях няма надежда. Но единични бройки могат да бъдат пробудени, които са готови, нали, стигнали са до този левел на съзнание. И така. Другото, за което искам да говоря, е училищата. Много подли институции подготвят децата от малки да стават роби на матрицата. Не ги учат на някакви истински умения и знания, ами ги правят едни папагали на изостяващи мъртви факти и ги подготвят да са обикновени работници в матрицата. Ужасно нещо. И другото е, че ги карат да стоят седнали дълги часове наред по чиновете на изкуствени лампи. И как може един млад организъм, когато е в най-силните си години, когато се развива, да го караш да седи седнал цял ден? Това е просто детски тормоз. Направо е ужасно. Училищата са на практика детски затвори. На този етап от развитие на детето, което той изучава света, няма нужда от наизостяване на мъртви данни. Той има нужда от игра. Децата изучават света чрез играта, а матрицата им отнема точно това. И ги кара да стоят седнали и да наизостяват мъртви гадни данни. Ужасно е. И се прави с цел, разбира се, не е случайно. Просто нямам думи. Но за жалост нещата седят по този начин. И обикновения, нормалният човек, който също е пъхнат в матрицата, който също е там и изкарва пари за прехрана, да нахрани децата си, той няма как да ги гледа сам. И е принуден да ги прати в тези институции. И става тъй, че детето ти не е възпитано от тебе, а е прекарало в най-ценните си важни години повече време с чужди хора, разни учители, всякакви щураци. Прекарало и с тях повече време, отколкото са собствените си родители, които са в матрицата и изкарват пари. Ако не е тотална лудост, здраве му кажи. Просто нямам думи и не знам как не им идва на къла на тези хора, че майка му да ива, той не е добре, бе, той не е нормално да е тъй, бе. Родителите трябва да си гледат децата, не чужди хора. Но няма да има управия на този свят. И най-лошото е, че матрицата кодира децата да се подчиняват на авторитети. Внушава се подчиненост в училищата, използват се звънци и други простотии, за да децата да придобият стаден инстинкт, да могат да се подчиняват. И по-късно, на по-късен етап, примерно както в момента, ще дам пример с Русия, намира се един диктатор и той дете вече като е свикнало да се подчинява на разни авторитети,
Между другото, единственият авторитет, на който трябва да се подчиняват хората, е природата. Само природата заслужава подчиненост. Да й се преклони човек. Тя е така наречения Бог и Създател и т.н. Нито един друг авторитет не заслужава човек да му се кланя. Но да се върнем да се върнем при руския въпрос, който давам като пример. Ще се намери един диктатор, който, когато детето е научено да се подчинява, ще го прати на война, както сега праща и на камара руски момчета, да ходят да превземат на други хора държавата. И собственият ти син ще бъде изпратен на бойното поле. При нужда. След като е кодиран, да се подчинява на авторитет. Изкуствен. Откъде на къде някой ще разполага с живота на сина ти? Колко откачено и той. Просто нямам думи за тоталната лудост, която се случва в момента. За това, че съвет от мене, прекарвайте повече време в тишината, в тихото, в дивото. Давам ви пример къде да ходите, където няма хора. Там ще дойдат отговорите на най-важните въпроси. В дивото. И в тишината. От тишината говори. Тя говори с най-правилния глас. Слушвайте се в тишината, няма да сбъркате. И стойте колкото са може по-надалеч от гадната матрица. С подла робска система. Бъдете здрави и свободни.